Добро утро с новините по света и у нас. Новите случаи на коронавирус в страната са 4828. От направените 11611 PCR теста за денонощието положителни са 42%. 5463 от заразените са в болница. Излекуваните са 1219, а жертвите на щама 131. Най-много от последно установените случаи отново са в София, 1301, следват Пловдив и Варна. Инцидент в белодробната болница в Троян. Спукала се е кислородна тръба, която захранва отделение за хора с пневмония. В болница в момента има над 60 души, като по-голямата част от тях са с коронавирус. Не се е наложила евакуация. За БНТ кметът на Троян увери, че няма риск за пациентите и хората, които живеят в района. Кадрите, които ще ви покажем сега, са от Троян експрес. Незабавна беше реакцията на екипите на пожарната и полицията. Бяхме заедно там на място. Веднага болните са обслужени. Продължило е подаването на кислород от кислороден концентратор. На място беше екипа, който поддържа технически болницата, лекарите, които са дежурни. Всъщност няма никакви материални щети, нито риск за хората, които живеят наблизо или за болните. Турският президент обяви затягане на мерките срещу COVID-19. В страната ще бъде въведена частична забрана за излизане навън през уикендите. Свободното движение ще е възможно само между 10 и 20 часа. Училищата остават на дистанционно обучение до края на годината. Ресторантите ще предлагат само храна за вкъщи. Броят на заразените в Европа вече надминава 15 милиона. Вчера Франция регистрира 2-милионния случай на COVID-19. Доналд Тръмп уволни шефа на агенцията по киберсигурност заради твърденията му, че няма изборни измами. Крис Крепс разбрала, че е отстранен от съобщение на американския президент в Туитър. В него Тръмп отбелязва, че решението влиза в сила незабавно. Миналата седмица американският президент отстрани министъра на отбраната. Според слуховете във Вашингтон, до края на мандата си Тръмп ще уволни също шефовете на ЦРУ и ФБР. Завършваме с картина от Казахстан, където любител на природата улови внушителен танц на ято розово фламинго. Езерото Каракол в северната част на страната е част от пътя на мигриращите птици и често предлага на орнитолозите незабравими гледки. Крайната цел на ятото розово фламинго е Иран. Езерото е част от Народен парк и едно от най-красивите места в Казахстан. С това се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg.